Това е бабата на Теодора. Тя ръчно ни измеси питка днеска в 5 часа. Много ни помогна при ушиването на столовете, на шапките и много от сърце благодарим. Музея ще посетим, всичко натурално е шито, от 150 години има рокли, всичко носи, даже в музей във Ворен. Дори мислехме да се обличаме в народни носи, така да я посрещаме. И в крайния момент решихме, че ще бъде изненада за следващия празник. За края на годината. Да, за края на годината. Заповядайте. Да се снимаме там. Добре, където искате.